6 лет. Навършва се 71 години от победата от фашизма в Великата отечествена война, но до ден днешен човечеството не се е научи да живее в добросъседство и взаимопомощ. Фашизмът набива нова сила в лицето на САЩ, като създадоха НАТО и институцията Европейски съюз, чрез които унищожават държавността. САЩ превърнаха в свои васали държавите членки на Европейски съюз, на които искат да наложат TTIP като последна фаза за колонизирането им, което да послужи като модел за налагане на американския диктат на целият свят. Американската терористична военна организация НАТО в последните 20 години налага варварска агресия навсякъде по света. Нападнаха Афганистан, Югославия, Ирак, Либия, Сирия, Украина, колонизираха и ограбва България. А сега вече ни поставят и в условията на изкуствен дълг по модела на Гърция и други държави. В опитите си да поставят на колене Иран и Русия, наложиха ембарго на Иран и санкции срещу Русия. Дестабилизираха чрез цветни революции и други форми цели региони от Северна Африка, Близкият изток, в резултат на което планувано предизвикаха огромна вълна от имигранти. В продължение на 5 години САЩ с помощта на своите васални държави от Европа, марионетката Турция и Саудитска Арабия водят война в Сирия чрез своята армия от терористи. В последната фаза на тази война вече играят ролята на водеща държава в коалиция срещу, кавички, тероризма. В суверенна Сирия, с което целят изтощаване на държавата и отнемане на суверенитета й. САЩ се превърнаха в държава терорист номер едно в света. Тя е опасна и вредна не само за народите на планетата, но и за самият американски народ. Все повече държави от Европа осъзнават, че спешно е необходимо да бъде разформирована НАТО-американската военна структура и Европейския съюз в кавички в сегашния вид. България, редица европейски и други държави се нуждаят от възстановяване на суверенитета си и на тази основа да се изградят съюзи между суверенни държави. Днес на човечеството му предстои да се пребори с новият фашизъм. Бъдещето е на суверенните държави. Гражданска инициатива за суверенитет на България и държавите по света. Приема ли се съдържанието на тази декларация? Oh, c'est pas mal.